Какво е бъдещето на България в еврозоната и Шенген според тях и според вас? Ние сме на едно мнение, така че България е покрила всичките си показатели. И факта, че на България бяха дадени всички тези двустранни срещи, извън целия съвет, показва отношението към България. Бих повече отчел среща с премиера Рюта, защото ние винаги много сме се уважавали и разгледахме всички стъпки, които сме предприели до сега, какво е направено. Виждате колко радушна и топла беше. Аз се надявам в следващите месеци да имаме стъпка по стъпка по-голям успех. Иначе за всички е ясно, че по критерии България е най-надежната граница на Шенген и се спазва и се справя прекрасно. Също така финансово-икономическите ни показатели за пример. Борбата с контрабандата, с корупцията също така. Виждате, че нивата на контрабанда в България са в най-ниски в Европа. И това се отчита и всички го следят. Така че не сме станали идеални, но във всички случаи сме доста по-добре от много от европейските държави. Винаги сте казвал и сте разчитал на изключително добрите си отношения и с канцлера Меркел. Тя е тук. Ще поискате ли и нейната подкрепа за пореден път? Ние с нощи с нея седяхме един до друг и имахме възможност на вечерата доста да поговорим. И затова не правихме и двустранна среща сутринта. Тъй като не само, че поздравихме за четвъртия пореден мандат, но тя е мотор на цяла Европа. И всички, които мислеха, че аз спрат и че политиката е грешна, получиха резултати близи до тези през Втората световна война. Така че с Франция и Германия с нощ имаха възможност и с Макрон и с Меркел и да споделят своите виждания. Мисля, че нещата върват добре. Просто ние трябва да продължим да си вършим работата в България. Когато ръста на икономиката ти отива близо 4%, когато има стабилен фискален резерв, нулева инфлация, 5% безработица, стабилен лев с валутен борд, 26-7% от най-низкия външен дълг. Борбата с корупцията и контрабандата е в пъти, примерно два пъти е по-малка, или два пъти по-малко контрабанда има в България, отколкото в Румъния. Така че моделите ни си личат. Надявам се, че в общи линии вече почти е уточнено. Май месец ще имаме извънреден съвет в София. Темата ще е с Балканите. И се надявам всички колеги да приемат поканата, която ще им отпратим заедно с Доналд Туск. Господин премьер, този форум е за високите технологии, сфера в която България, бих казала, без да преувеличавам, лидер. Какво ще кажете по тази тема на вашите колеги? Естония е добър пример. А това, което в момента ние правим с електронното правителство, с промените на законите, административните тежести, махането на хартията, вкарването на всичко по електронен път да става, тази дигитализация, мисля, че ще даде резултати още в следващата година. Естония е добър пример и абсолютно правилно си бяха подбрали темата за този извънреден съвет да бъде там, където те са постигнали успех. И понеже България постепенно си е със своята стабилност, а се пази от лидерство да се говори на Балканите, е грешно, защото всичките сме много велики. Велика Албания, Велика Сърбия, Велика Македония, Велика Гърция, Османска Велика империя, Велика България не на последно место. И затова за естествено лидерство не се говори, но така или иначе България в момента може да играе такава обединителна роля и усещането е, че го правим добре. Рюте ви каза, България върви на прав път. Какво ви каза Юнкер? Той го казва всеки ден. България е пример за подражание, ако щете. Стабилна финансово, стабилна икономически, стабилна с граници. Незабавно да бъде прията и в еврозоната, и в Шенген. Така че той е най-ясен, защото го казва публично. Не, нужно да го цитирам.
Просто там, където има съмнения в нас, трябва да работиме така, че те да бъдат опровергани. И колкото повече хора са дошли в България, с нощи на вечерата и президента Макрон, и Беата, просто събраха колегите и почнаха да им разказват какво са видели, как се справяме. Така че колкото днеска италианският премиер, корейският премиер, Норвегия, премиерите им са заявили всичките до края на годината посещения в България. Така че, разбира се, и Туски и Юнкер, защото заедно ще се работи по председателството и те теми, макар и скромни, те са с много голямо бъдеще, ако се умееме правилно да ги поставим. Срокове? Сроковете са днеска. За приемането ни в еврозоната и Шенген? Това са теми, които трябва да се изговорят с всички, да се постигне консенсус, тогава ще станат. Лошото е, че всички са много спокойни, защото България пази перфектно шенгенските им граници. Ако ние не ги пазехме, може би щяха много да натискат, да влеземе в Шенген, за да можем да се оправим. А сега, когато всичко ни е перфектно, нулева миграция от България, всички казват, много добре се справят, ама малко ще изчакате, защото... Но мисля, че с приятелството, което имаме и взаимното уважение с премиера Рюта, и вие го видяхте, ще се опитаме там, където имат колебания, да ги убедиме, че особено за въздуха и за морето няма никакъв проблем да бъдем приятели. А като дойде май месец България, ще направим така, че да му организираме посещение, където той пожела, и в антиконтрабандния център, и на границата. Има неща, които да му покажем, и съм убеден, че... И на госпожа Меркел също. Тя знае. Една тема, по която вие, господин Борисов, винаги сте изтъквал вашата позиция, че най-после трябва да има обща европейска отбрана, тук намира така сериозен отзвук. Средно около 2 години отлежават моите предложения и тогава стават факт. Този път президента Макрон малко по-бързо го изговори след мен, защото помните, преди няколко месеца, като го заговорихме за обща европейска отбрана, това беше като ерес. Сега вече президента на Франция и върховен главнокомандващ на Френската армия говори за общи европейски сили, което не виждам да има разлика с обща европейска отбрана или военни сили, но фактът е, че вече в Европейския съюз сериозно се замислят, че и в индустриалното сътрудничество, в военната индустрия, където би могло да се кооперират високите технологии, възможностите, които включително и България има, и в корабостроителното дело, и в изграждането на сухопътни машини, в реновацията им. И сега съм малко по-усмихнат, защото постепенно в Европа се разбира, че никой не би ни мислил повече доброто от самите ние. И че ако ние самите не се пазим и самите не се мобилизираме да го правим, но като обща европейска сила, ще бъдем лесна плячка. Така че, както видяхте за външните граници, че трябва да се охраняват вече с обща европейска гранична полиция, с всички да финансираме, за да си гарантираме сигурността вътре в държавите. За радост и президента Макрон, с който доста във Варна си говорихме на тази тема, сега вече го изрече на глас. Само че с общи европейски сили. Аз, защото не държа да съм аз човека, който го е казал, по-добре да го кажат по-големите държави, които имат повече възможности, и мисля, че това е една добра стъпка и за България. Не може, когато виждате и турски поток, и срещите в Анкара между президента Путин и Ердоган, независимостта на Кюрдистан, проблемите в Каталуния, сега с референдума. Много точки на напрежение има и съответно много по-гъвкави трябва и бързи да стане взимането на и финансови, и икономически, и енергийни, каквито и да било решения. И тук отново газовия ни хъб става вече много важен за Европа. Защото безспорно турски поток се случва и безспорно България трябва да поеме търговията на газ от юга на европейския газов хъб Балкан.